Излиза ли семейното щастие през прозореца, когато мизерията влезе през вратата? Мария Календарска излиза от сянката на магнолията и на любимия си. За приятелите и предателите, за политическия пазар и колко боли, когато паднеш от високо. Мария Календарска без Бареков и без цензура. Нещо да кажеш за анонса при твоето появяване? Много дълбок. Дълбок и верен, майче. И верен, да, за жалост. Не мога да пропусна, не от куртуазия някои възпитания, но страхотно изглеждаш. Благодаря. Не ти го казвам за това, че предпочита пред многото покани тук да дойдеш, но това няма да... Знаеш, че няма да спести някои неща, свързани с теб. Не знам, защо си спомням Филипините. 2009 година. Survivor. Там те изгониха много бързо. Аз го помня с покойния Нончо Воденичаров. Един кмет, който умре по време на снимките там. Да. Сега обаче умира партията. Майче умря. Кой го каза това? Аз го казвам. О, не, Сашо. Партията е много млада. Тя на 1 година. Уверявам те, че младите хора, не знам от твоя гледна точка как изглежда това, но те имат страхотен дух. И когато ги мачкаш, те само повече се сполтяват. Ти мислиш, че има някакъв шанс за България без цензура? Естествено, че има. Чакай само да го погледнем така. Какви бяха алтернативи? Ти живееш ли по-добре към днешна дата? Чул ли си някой от твоите съседи, след като свалиха Орешарски, Бойко Борисов дойде на власт, да живее по-добре? Тогава хората гласуваха за Реформаторския блок и за нас. Ние бяхме единствената нова алтернатива. Сега Реформаторския блок така държат здраво Бойко Борисов за шлифера, че предполагам, че няма особено много алтернативи за кого да се гласува. Ама... Ти си даваш сметка, че България без цензура в момента е единствената партия, която не участва в управлението на страната, нали? И Атака, може би, погледнато. Не там е въпросът. Атака този сезон не участват, но ти си журналист от доста години. Можеш назад за последните 10 години да се сетиш как се участва в различни конфигурации. Проклет сумати хора, които го напуснаха Николай, тъй нататък. Благодаря на него. И аз смятам, че благодаря на него. Влязоха. Но дори ги нарече с нова дума вкара в политическия речник смешоци. Знаеш ли, простих им. Простих непростими неща и реших да не се занимавам повече с разни хора, които нямат гръбнак. Това мога да ги квалифицирам като зелена е оглена. Това е едно същество, което уж има форма, пък няма гръбнак. Ама ако говорим за човек без гръбнак, най-безгръбначният човек е Бареков. Защо така? Добре знаеш. От цветята и букетите на Бойко Борисов и ти си най-голям политик до всичко. Чакай само малко. Радан Кънев не се ли кълнеше, че Бойко Борисов повече няма да управлява и няма да е премиер, а сега точно неговите хора на Реформаторския блок не скрепиха ли неговото управление? Нямат ли 7 министри? 6. Окей, и днес, като казва Радан Кънев, че той вече, нали, реформатор трябва да се разграничава от революционер. Така ли говореше преди няколко месеца? Значи това е такова бързо завъртане на палачинката, че браво на Бойко Борисов, че им е стъпил на врата по подобен начин. Кажи ми обаче, не виждаш ли наистина никаква вина в Николай? Целият този балон, който беше надут... И защо не признаваш, че с парите на Цветан Василев, след като той призна, че е финансирал проект? Искам само да ти кажа, че може би аз съм се казвала, ще се повторя, че ако Цветан Василев реши наистина да излезе и да каже истината за това, финансирал ли е партии, уверявам те, че ти ще ходиш да преследваш парламента съвършено други хора и това изобщо няма да е Николай Бареков. Кои? Не искам да му навредя, нека той, ако реши, да го каже. Ако не, предполагам, че ще дойде време, в което ще се изясни. Той е решил да изнася, тук казва, че ще изнесе сензационни неща. След някой друг ден ще дойде тук в студиото. Малко е закъснял, но стискам му палци. Днес имахте пресконференция, извънредна пресконференция. Спряха ви кранчето и по линия на Сметната палата. И съвсем не отивате на кино. Значи искам само да ти кажа, че ти благодаря за този въпрос, защото във времето, когато при теб можеха да се говорят, нали, като опозиционен журналист, неща, които никой друг не искаше да чуе, имаше малко повече свобода в медиите. Сега всички медии са се докарали до там, дори ако днес Бареков тръгне да ходи по вода, те да кажат, този Бареков така и не се научи да плува.
и пак да намерят защо да го оплюят. Това, което се случва с България без цензура и с Сметната палата, е една съвършена политическа поръчка. Трябва да ти кажа, че те ни обвиняват в това, че липсва един списък. Трябва да ти кажа, че седмици преди това България без цензура излезе от предишен одит, взе същия този списък, който вече беше заверен, одитиран и признат от Сметната палата, като абсолютно изряден, и го закача за годишния отчет, като прилага и образеца. И те сега казват, това нещо си не отговаря. Знаеш ли какво е това? Ако ми позволиш едно по-малко фриволно сравнение. Все едно ти си купуваш апартамент в една сграда, тя получава акт 16, ти се нанасяш вътре, раждат ти се деца, започва семейство ти да живее вътре, почваш да си плащаш една секунда, почваш да си плащаш сметките за вода. И в един момент, понеже ти си единствено опозиционно настроен в целия този блок, идват и ти казват, спираме ти водата. И ти питаш, защо, нали съм си я платил? И те ти казват, да, ама ти си я платил не по банка, ами си внесъл на каса парите. И не в жълт плик, ами в бял. Колкото да сте прекрасни очите, все пак не забравяме как беше финансирана кампанията, как бяхте измислили някакви хора, бяхте им взели личните данни, без да знаят за финансиране на кампанията, които бяха внасяли пари, защото трябва да ги оправдаете. България без цензура излезе с една единствена забележка. Това е партия на една година. Говорят ти за една страхотна манипулация, която се извършва. Значи сега финансовия министър казва, тя Сметната палата е надпартиен орган и господин Цветков трябва да вземе решение и то да е справедливо. Според теб, ако нашия отчет е подаден не в тази табличка, ами на този лист, който е прикрепен за тази табличка, кажи ми, това причина ли е да бъде спряна субсидията на единствената опозиционна партия, която не е гласувала за този нов шеф на Сметната палата? Кажи ми другото. Има да се среща с... Намираш ли го за справедливо? Казвам ти, не съм запознат и не мога да коментирам, не бягам от отговора. Според тебе, къде може да е нарушен закона, ако Сметната палата е получила и списъка, и това е одитиран списък, който 2 седмици по-рано тя казва, това е окей. Изчакаме утре, ще искате ли сте среща с шефа на Сметната палата. Кажи ми другото. Ти какво му каза на Ковачки? Има ли сте среща, доколкото знам преди време? Аз го помолих да ме вземат на една среща, която беше планирана, и го попитах. Това е нещо, което съм казвала. Ще се повторя. Попитах го, отправяш оферти към нашите депутати да ги купуваш на заплата. Ако искаш да сме партньори, ще спреш да го правиш. Той каза ми, сега ако се разбереме, не отричам, че е така, като не се разбирам с вас. Какво ще се разберете? Очевидно, това е времето преди групата на БДЦ, настоящата партия на господин Ковачки се казва така, да започне да гласува с управляващите. Кажи ми, за да той искаше да се разберете, цялата група да гласува, да подкрепя ГЕРБ. Да, Николай. Колко време след това му дадоха лиценз за централата? В същия ден ние разбрахме 2 дни по-късно, че в деня, в който групата започна да гласува с управляващата, е получил лиценз на Бобов дол. За да че може да продължи да действа централата. Мисля, че това говори само по себе си. Гледам днес, Стефан Кенов е излязъл да говори, човека, който отиде от нас при господин Ковачки и стана съпредседател на новата му партия, вече точи зъби да вземе субсидията. Ако господин Ковачки се е чувал с Бойко Борисов, моля да си признаят и да кажат истинската причина, поради която се канят да отнемат субсидията на ББЦ. Кажи ми, един единствен човек остана верен на Николай Бареков. И този човек, аз съм смаян кой е. Всичко се разбяга от него и го напусна изневеримо. Как си обясняваш? Защо този човек? Погледни го. То не бяха челга певици, то не бяха Банелия, не беше чудо, а той е плейбоя, пловдивския плейбой, остана единствения... Знаеш каква е разликата между този човек и всички тези, както ги наричам, смешоци, които успяха да вземат по една заплата и да отидат в една друга партия? Знаеш каква е разликата? Този човек е успял да направи нещо в живота си преди. Той е изградил свой собствен бизнес и има бъдеще. А всички други, като Росен Петров, например, вече са приключили с... Значи предаде Славе, предаде Евтим, предаде Бареков. Къде ще ходи? Последно раздаване на картите, последна заплата, каквото му гъл взел. Така, чакай малко сега да чуем Данона. Мартин Иванов, Данона. Кажи, моля се, ти остана единственият човек верен на Бареков. И неповторим, да. Защо не напусна и ти като всички останали Бареков? Въпрос на принципи и предпочитания. Всеки си има някакви
перспективи, нали, неща, които иска да правят тук нататък. Това е моята позиция. Смятам, че човек, който не е вкарал в парламента, трябва да стане лоялни към него. Аз съм последователен човек и нямам намерение след 3-4 месеца в парламента да се сменям партията. Твърдо оставаш до край на него верен? Както виждате, мисля, че благодаря. Знаеш, че там има хора, които сега правят трета партия за 13 месеца. Свобода, капитализъм, демокрация. Капитализъм. Първо ми кажи, вярно е, че съдия изпълнител е запарирал къщата ви. Още ли в Драгалец си живеете ето в тая къща, която те снимахме на време? Знаеш ли, чудена съм, че 2 години по-късно темата продължава да е къщата на Бареков. Знаеш ли, когато НАП и управляващите притискат лично Николай Бареков, това е наистина наш личен проблем. Но когато искат да вземат субсидията на една партия, която се готви за местни избори, те взимат парите не от Бареков. Те ги взимат от тези всички хора, които са работили за тези избори. Не ми отговаряш на въпроса. Можеш да не ми отговаряш на въпроса. Вярно ли е, че съдия изпълнител е запарирал тая къща, защото имат да взимат пари от вас и по друг начин не могат да... Значи мога да ти отговоря така, че съветвам или много бих искала, ако никой ден Николай има възможност да купи тази къща, за да се наложи на всички журналисти да станат малко по-изобретателни, защото не може 3 години темата да е една и съща. Защо не ми отговаряш на въпроса, запарирана ли къща или не? Ние все още живеем вътре, съдия-изпълнител, не съм чула да е запарирал къщата. Според мен тече някакво производство между фирмата, която я притежава, от която я наемаме, и НАП. Да, доколкото знам, той за пореден път нещо срещу подава сигнали до прокуратура и т.н. Ти се изцепила нещо, ако искат и собствеността на памперсите на детето ми, няма ли да проверят нещо такова? Какъв е проблем? Няма проблем да проверят всичко. Срещу мен също тече проверка, аз съм обикновен човек. Нека да проверяват от тук до края на света. Вярно, че сте се разделили? Поне емоционално, така да се. Емоционално? Не знам, искаш да кажеш, че още живеете в къщата ли? Искам да кажа, че това е един изключителен мъж, с когото смятам да остарея, ако Бог така е решил. Не ми отговори на въпроса. За емоционалната раздела казвам ти, че... Защото се появиха приказки, материали, добре знаеш, че друга жена има вече и Искам да ти кажа, че за една седмица, за 7 дни, на него му се появиха 4 афери. Честно да ти кажа, надценяват резистентността на всичко. Събуждам се една сутрин, поглеждам си телефона отдясно, няколко SMS-а, линкове, приятели, семействата ни вече звънят. Обръщам се наляво. Звънят да питат дали не се разделили? Има ли проблем? Обръщам се наляво. Той е в спалната до мен, не знам какво да кажа. Знаеш, че ние никога не сме... Предполагам, че трудно си намерил наша обща снимка заедно, щом се е наложил да сглобяваш някаква. Ние не сме афиширали нашата връзка, не сме използвали да си правим пиар и не сме я набутвали на хората, защото не смятам, че така е редно. Много ми се иска и ти, и той да сте щастливи. Въобще на хората желая щастие, защото знам колко е трудно да се намерят двама Аз искрено желая на нашите врагове и на хората, които списват тази жълта преса, да им се случи да намерят, както ние сме намерили своята половинка, сродна душа, за да разберат, че има много неща, които остават скрити и когато почнеш да разделяш двама човека ден през ден, това смятам, че са хора, които отдавна са били влюбени. Ти ще кажеш, че си влюбена още. Дано, много ми се ще. Ти фактически сега от какво се издържаш? Предполагам само от заплата на Бареков. Аз по принцип съм все още в майчинство и отделно, че имам фирма, която се занимава с различни IT услуги. Фирмата, която е купила тая къща, доколкото се е сменила... Не говоря за тая фирма. Тя е на някакви млади девойки. Сменила се собствеността. Позволяваш ли ми... Знам, че Нова телевизия се обвързва принципно с управляващите на моменти. Позволяваш ли ми да имам гражданска позиция и да изразя в твоето студио? Да не кажеш, да не ти звънне... Ще ли те питам, аз съм кокозел, като аз съм... Да не ти звънне някой сега да те притеснява каква е тази протестър, където си поканил тук, да критикува културата на министра на културата. Нямаш никакъв... Кажи защо това го носиш и всъщност искаш да кажеш, че ти протестираш срещу Вежди Рашидов
Смятам, че по просташки начин се изрази спрямо туристи и така нататък. Срещу арогантността на министрите от това правителство, както и на господин Калфин, на господин... Значи, Вежди Рашидов не бива да си позволява да говори така. Най-малкото да дели хората на свои и чужди, кой има право да получава пари, кой няма право да получава пари за творците. Той е там наистина, за да осигури на всички творци една по-добра сцена за изява и освен сцена, едно по-добро качество на живот. Искаш ли му оставката? Честно да ти кажа, ако бях на Бойко Борисов... Ако по-нагоре го залепиш, може би за така... Заради микрофона. Няма да пада. Ако бях на Бойко Борисов, щях да помоля и него и господин Калфин да се държат с хората, за които трябва да... С хората, за които трябва да работят малко по-учтиво. Искам да ти припомня само един случай, когато майките на децата с увреждания бяха дошли от Варна и от всякъде с болници деца да търсят господин Калфин, да се срещнат с него и да му изложат проблемите си. Той се беше скрил в парламента и после една журналистка, мисля, че точно от Нова телевизия беше, която го пресрещна и го попита защо не се видяхте с тях. Той каза ми да си уредят среща. Ами господин Калфин, вие трябва да ги молите за среща. След малко коридора с Георги Първанов ще се срещнете. Той смята, че той завърши работа, колкото ще стига министр. Той би трябвало да олицетворява борбата за справедливост и за социална справедливост. Нали разбираш от твоите уста всичко това колко звучи абсурдно? Абсурдно, защо? Да. Защото си до мъжа, който е взел милиони. Той изведнъж, както месеци наред, съм го питал 15 пъти откъде са му парите, половин милион, които даде за партия, той мълчи и за 6-тия месец от някъде дойдоха няколко милиона, които ги декларира. Разбираш ли? Също, да, на всички тези въпроси отдавна отговорно. Даваш ли Няма си сметка, такъв отговор, не е даден, моля. Даваш ли си сметка, че ти просто пееш в същия този хор? На всички, които осъждат Бареков, който е единствения, който остана реален публичен противник на това управление. Добре, когато си бил слуга, безгръбначен, лизач и след това да не дей, моля ти се. Когато си бил техен противник, като хората на Радан Кънев и сега им държиш шлифера, а може би и нещо друго, какъв си? Какво нещо друго? Някаквите меки части? Като гледам, сега тръгнаха да излизат някакви подкупи, предлагани министри, ще почнат да излизат какви ли не истории и неща. Не смятам това за нормално. Аз може да ми приписваш, нали, колко е лош мъжа ми, обаче аз съм един нормален човек и повярвам ми, като хода на улицата, не ми се е случило да срещна някой, който да каже, аз живея по-добре. Разликата между преди, когато ги говорихте всички тези неща за Бареков и сега, когато продължавате да ги говорите за Бареков, е, че в държавата са изтеглени 16 милиарда дълг. Ти какво усети от тях? Знаеш ли какво ще усети детето ти от тях? Ако имаш внуци, дай Боже, какво ще усетят внуците ти от тези 16 милиарда? Говорите, че от твоята и от неговата уста тези правилни иначе неща, които споделям, звучат неубедително, да не кажа нелепо и абсурдно. Това ми е идейката. И ти казах в началото, че ако утре Бареков тръгне да ходи по вода, ще кажат този глупак, защо не се е научил да плува до сега. Ами всеки сам си прави, сам си го докарва. Знаеш, оплюха го десетки пъти, какъв му бил английски, защо така говорил, как можело да си позволява. Знаеш ли, че този човек с този английски докара за България 10 милиона за мизия? Със свое питане... Не знам, бил задал въпрос на Барозо. Помоли го, зададе му въпрос, изясни му ситуацията и те отпуснаха 10 милиона за България. Ти чул ли си друг евродепутат да има такъв коефициент на полезно действие? Той беше 10 милиона пъти по-ефективен за България от всеки друг евродепутат, който успешно си прави пиар и, както се казва, ако дойде тук да ти говори, ще ти звучи реално. Добре, аз ти благодаря. Добре дошла си, радвам се. Дано сте щастливи, уважаеми зрители. След рекламите, господин Първанов, след конгреса, който го избра с Тодор Живковско мнозинство и защо Георги Първанов иска оставката на 5 министри от това правителство.